Само да червежа в началото, колко е. Първи тук ли? Тук. Втори, трети, четвърти, пети. Пети го няма. Няма я. Седми. Осми, девети, десети, единайсти, дванайсти, тринайсти, четиринайсти. Може ще да не 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Така, някакви въпроси към мен. Да. Какво? Проекти ли рецепта? А вие предадохте ли всичко? Да, хопството. Щом сте ги предали, почвам да ги проверявам тези дни. Точно. Преди края на срока ще си научите оценката върху есето. Какво? Колко точки? Кой номер? 11-ти. Този цикъл няма нито една точка. А 12-ти? 12-ти. 12-ти има колко? 6? 6 с 7 и 7. Така. 10. 10 има 4 точки. Ето сега пише тук. Става 5-то занятие от този цикъл. Днес. Днес. 5 часа. Трябва 7 да бъде точка. Как сега? 7 часа и един цикъл, нали? Още 2 часа. 3. Век, за рангата е. Така. Днес кои въпроси имаме? За днес. Обсъждане, кои са въпроси? Махнете тия слушалките. Вие по този начин с слушалките показвате, че това, което в часа ще правим, е съвсем не ви интересува. Заобщо не съм усетил, че е почал часа. Е. Някой иска ли да... Но аз ви попитах, вие не ми отговорите. Кои са въпросите? Кои сте другите, кои съм аз за тях? Кои за мен са чужди и кои свои, защо се сближавам и отдалечавам и трябва да съм виждане с тези жуди. Така. Значи първите въпроси от третия дял. Някой иска ли нещо да ме пита по тези въпроси? Нещо неясно, трудно и така нататък. Да не се приказва. Ало? Така се обърне така, зарежи го него там, седни и така, къде ти е тетрадката? Хайде да. Много голям почет му оказваш така. Така, има ли към мен някакъв въпрос? В отношението си не към един отделно взет друг човек, а към другите като общност, като група, възникват доста проблеми, които трябва да бъдат обсъждани и от етическа, пък втория срок и от правна, така гледна точка. Така че този раздел, който сега почваме,
се занимаваме с най-сложни човешки отношения. Много често хората, като не са мислили, живеят с абсолютно неверни представи в тази сфера. С другите, примерно, какво не бива да си позволяваш и така нататък. Кое е подобаващото отношение към групата? Защото човек, като е поставен в някаква общност или група, е много добре да прецени своите реакции спрямо тази група. Има рискове, има опасности. Примерно, ако започнеш да дебнеш какво харесва мнозинството от тази група и искаш да се нагодиш спрямо него, т.е. искаш да се присъединиш към това мнозинство. И всеки път, когато трябва да решаваш каква позиция да заемеш, ти търсиш каква е позицията на мнозинството и моментално се присламчваш към нея. Какво означава това? Едно такова отношение. Човек да се нагажда към... Да, търси някакви моментни изгоди. А как се нарича в психологията това нещо? Нагаждачеството си има един термин. Между другото, в началото, като почвахме етика, имаше един списък с термини. И там има и един такъв. Когато човек е склонен да се откаже изцяло от своите собствени разбирания, за да угоди на мнозинството или на другите изобщо. Макар че другите са всякакви, има едно мнозинство, има някакви малцинства, които не са съгласни с мнозинството. Примерно, ето във вашия клас, като една голяма, не голяма, но една група, тя се състои от някакви подгрупи, нали? Има ли такива? Има ли примерно група на тия, които знаят защо идват в училище, и се стараят общо взето да... Група на тия, които желаят да учат просто. Идват, разбрали са, че за тях училището има някакъв смисъл. Това мнозинството ли е във вашия клас или не? Малцинство. Казвам, че то човек. Не, не. Има някои, примерно, идват в училище без много да им е ясно какъв смисъл. Е така да минава времето, да стои швете, никакъв интерес към ученето няма. Убит му е интереса. И сега като дойде, примерно, нов ученик. В една такава група, той трябва да прецени. Е, зависи как се е държал в предишните групи. Ако си има това съзнание, че трябва да върши нещата както трябва, хайде, кой желая по днешната тема да се чете изводите. За другия път няма да взимаме нови въпроси. Значи тия пет ви давам възможност и другия път. Давай. Значи, кои са тъм групите? Това са хората, които не могат да разчитам на тях, те могат да разчитам на мене. Това са хората, които не могат да помогат с някои трудности и аз на тях. Това са хората, които ме мотивират да продължам тази. След това, кой съм аз за тях? Аз съм да се стремя да бъда част от това за тях, което е тези мен. И да издавам кореш и говоря да следваш мечтите си, къде си бил. Кой за мен си чуди и спомня? Своята хубаво си чуди и спомня, че чуди за мен си хората, които не се интересуват от никой друг, освен от тях, т.е. егоистите. Желая само да правя с небрида и да създаде само собствено този свир. Кой са хората, които са до мен велики, без значение какво става и също кой се изправям. Кой са хората, които мога да бъде да читам техните на мен. А защо се сближаваме и отличаваме? Сближаваме се с това, което ми се струва симпатично и се отличаваме и от хората, които ме блъскат най-малко може. Трябва да се ангажирам
Как беше въпрос, Ева? Кажи. Трябва ли да съм вежлив в безличното? Трябва ли да съм вежлив в безличното? Да. Това не можах да въпрос. Така, това последното ли? Да. Нека искам ли нещо да кажа? Да, аз ще Е, ма вие си влизате така, бе, не ви пука. Ние не мислихме, че не е почна и седяхме по-добре. Не за това, не бяхме. Трябваше да кажете... Вие чакате... Ми чакаме да би звънете. Какви знаци разбирате за... Аз звънете чакате. Ми аз, когато тръгнем на тук, биеше звънеца. Значи, като съм влязал, вече звънеца е бил. Така, иска ли някой нещо да го пита? Или да коментира неговите изводи? Как възприят тия въпроси от този трети раздел? Те въпроси са не само да свързваме вече с индивидуален, защото си бъдете като средата, която е попаднал и спорта, които са това различни. Така. Кое според теб е по-така финно, по, да го наречем, трудно човешко отношение към един отделен за човек и към цялата група? По-трудно е според мен. Да. Така, някой иска ли го пита нещо? Кой номер си? Така, някой друг желаеш да си чете изводите? Аз миналия път казах, остават много малко часове до края на срока, така че всеки сам решава, нали? Никой не може да му се меси. Той иска ли да... Кой има смешно? Кой си хели? Това да ти е весело, когато положението ти е плачевно, това е неадекватно отношение. Човек явно живее с едно измамно такова усещане. Иска ли някой да си чете изводите? Както няма, никой не иска. Така, защо така? Бойкотирате, не искате. Етиката ви е писана в нея. За какъв тип хора етиката е най-ненавистното нещо, най-омразното, най-противното? Такива хора тръпки ги побиват, бесове ги отпращат, като чуят такива неща. Етика, достоинство, подобаващо поведение, да бъдеш човек в истински смисъл, да бъдеш личност и така нататък.
е господин Али Фордет, въпреки че имат материално състояние и така нататък, за интересите работи. Не, разбира се. Но то не значи човек... В смисъл, той пак може да си материално, то обаче пак да е човек според мен, не знам. Разбира се. Но вижте, той като цени такива неща, като етичност, възпитание и прочее, и за него са важни, той не е истински материалист, в истински смисъл. Не? То отчасти вече не е материалист. Той преценяваш кое е истински важното за тебе. Ако само парите и прочее са наистина важно, то всичко друго може да бъде пренебрегнато. Това си материалист. Макар че аз смятам, че точно изцяло 100% материализъм не е възможно. То човек все пак до някъде разбира, склонен да подценява тия идеалните неща, духовните, нравствените неща. Понеже е края на срока, сега да взема на всички да ви проверя и да слагам наказателни точки, няма смисъл вече. Имат кой 5-6. Затова ви предлагам сега да направите една дискусия. Моля си ми, че те бъдете. Да ви. Значи другите всички тези хора, които ни запикават и живеят в нашето общество, всички тях трябва да се държим добре като хора, те са като мен. Който съм аз за тях, не знам за всеки, съм различен. Не мога да съм приятел на всички и всички да ме харесват. Гледам да се държа добре с околните. Свои. Най-близките хора, които ме подкрепят, които ме обичат, винаги са до мен. Всички хора, които ми помагат в съчинянията, разчитат на мен и хора, на които аз хора, които разчитат на мен и хора, на които аз мога да разчитам, чуждите и всички останали. Защо се сближавам и защо се обличавам? Сближавам се с хора, които са ми приятни, които имат мисъл и знаят как да се държат с околните. Отдалечавам се от тези, които са ми неприятни, поради една или друга причина. Защо? Защото нямам работа с такива хора, които... нямам работа с такива хора, когато съм от тях се чувствам болен. Така. Някой иска ли нещо да го пита? Ти си с хората, които какво? Какво? Така, че ми се харесвам някакво. Какви хора съм харесал? Ти не слуша ли? Какво предаваме? Кое точно искаш да ти кажа? Ти не знаеш кой искаш да ти кажа. Каза, че си с хората, които били, ти имали нещо. Какво има ли? Че ги чух. Хорко. Значи, знаеш хора, които са ми приятни, които имат мисъл и знаят. Да, Джонс. Какво е мисъл? Да. Какво очаква? Нещо, което не мога ти благослови на тебе. В смисъл, да може да мисля, да разсъждава, не, само да прави глупости и така нататък. По-умни хора, другия ти казвам. Тия деца са заспали и не обичат да мислят. Тъпите, които не му допадат много. Да, най-си. Други хора пък най-много обичат тъпанари, себеподобни и се радват. Посрещнат такъв човек, нахалници и прочи. Всякакви хора има. Кой номер беше? 23. Така, искате ли дискусия по една така? А вие може да предложите също тема, която ако смятате ето във връзка с това, което до тук сме обсъждали, някакъв проблем, който може да бъде обсъден като дискусия. Имате ли? Да, е личен. По-интересно. Аз сещам се много. Ми е интересно, примерно, тъй като бяха миналия път една поредица въпроси за приятелството и любовта. Един такъв проблем. Кое стои по-високо? Приятелството или любовта? Всеки сам си решава, нали? Те безкрайно ценни и двете. Но ето, примерно, ако трябва заради дискусията да вземете една така страна и да кажете, да, приятелството, примерно, е по-високо от любовта, защото в някакъв смисъл, нали, трябва да знаете защо, или пък любовта стои безспорно по-високо от приятелство. Те може да са, но съвсем наравно, нали, да не бъдат, нека е малко по-високо и всеки от вас, тие, които смятат, че приятелството е по-високо от любовта, именно да седнат от тази страна. А тие, които смятат, че любовта стои
приеми, те пък няма. Все пак ще се местят. Искате приятелството да е купите. Приятелството, добре, по-високо от любовта. Любовта по-високо. Това е много трудно. Трудно ли? Трудно. Ами да опитаме, да видим. Защото не знам къде да идам. Ясно. Ясно, че харе може. Взимате условно едната страна и в процеса на дискусията, ако прецените, че това е направена страна, за вас сме вас. Аз съм средата. Да цениш приятелството по-високо от любовта, това е... Що е? Този виж отново работи, виж кой човек, който се води приятел. Защото всички са много приятели, обаче не всички са приятели. Приятелство и любов в истинския смисъл, нали? На него му се струва, че е трудна тази тема и не може да реши в момента. А вие желание имате ли да водите дискусия по това нещо? Като се започне, нали, задавате въпроси. Примерно, защо смятате, че приятелството стои по-високо от любовта? Запитате ли вие? Те трябва да обяснат задоволително. Ако намерят аргументи така убедителни, ще спечелят точка, а пък всеки може за себе си да изкара някакви точки в тази дискусия. Трудно. Ми дайте по това, ако е труден въпрос, измислете в тази област, приятелство. Някаква друга, друг проблем. Примерно има такъв, много хора смятат, че любовта е така устарала, немодерна емоция. На времето е било много вълнуващо да търсиш любовта, а в днешно време няма любов, има да, само секс. Тие, които смятат, че има любов все пак дори в днешно време, могат да бъдат един любов. Тие, които смятат, че няма любов, това е глупо да търсиш любовта, има секс обаче, не могат. Много ясно. Ето ви давам още един вариант да обсъждате. Да, има любов и в днешно време. Не, няма любов, в днешно време има само секс. Решавайте, ако искате дискусия. Аз съм съгласен. Може ли всеки да прецени кое от двете му се вижда? Може, може. Хайде от тук, кой да се върна? Тук, кой са? Има любов. Аз съм тук. Има и секс, но има и любов, нали? Отиде от една страна. Има секс и любов. Отиде от една страна. Не бежеш, това че се примести. Който където иска да се. Не мога сега, не мога да иди там. Аз казвам, че има любов. Ема, значи, стоите тук. Който смята, че любовта... Ми те всички, ако смятат така, няма смисъл. Ой, ема и без любов. Какво смяташ? Че няма любов, те смяташ? Че глупа е работа да гониш любов. А, приятелство. И тия, дето смятат, че няма любов, има само секс, за тях приятелството е по-важно. Така ли? Айде почвам това да бъде секс, много добре ми звучи. Искате ли? Аз искам за тази хората вече. Ти вече ми брат секс. Нека всеки, вижте, това дето е, нали така, в крайна форма казвам, няма любов, има само секс. Е, може да има любов, обаче е глупо да я търсиш, нали? В този смисъл. Айде, дава част, сега ми че ми е интересен. Защото докато търсиш любовта... Аз съм ещо не искам да го гледам, това е интересно. Който смятат, че има любов и си заслужава... Има любов. Има ли любов или няма любов? Или е само секс? Който смятат, че има любов, тук приятелството го бъдам. Само че вече който аз раз седни готов. Дай му защо. Дай му защо. Дай му защо. Ако искате друга тема, може. Не, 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 не. От тук кои сядате? Има любов. Има любов тук, няма любов. Аз съм от тях, защото... Тук има любов само след там. Има любов само след там. Който е от сега. Тук има любов!
става първи клас. Е, вие всички минали са. А, видя, тук лъжат. Тук лъжат много хора. Ти започва само с секса ли си е? Къде да се? Аре, дайте се ти казвам, казвам си, ман. Знам, че повен нищо, и двама да стрима, вие може да си сменяте мястото, ако разберете, че неправилна страна сте си заедно. Хайде, питайте ги някакъв труден въпрос. Измислете. Ей! Намерете за тях някакъв много труден въпрос. Да ги давай. Убедите, че... Аз съм готов. Намерете мъчен за тях въпрос, който да се окаже, че... Да, да питам. Ви сте двамата за... За ден години е хубаво да... Само и това не е хубаво. И Бог много лой, ти на тази си... Ти се скъри нещо... Е, какъв ти е въпрос? Формулирай въпрос. Е, може двамата да го обсъдите, намерете си труден. Е, какво? Е, какво? Това ти е въпрос. Говорим за приятелството, че е по-важно въпрос. Не, приятелството ми даде, че това сме за ако искате да приятелството... Не, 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 не. Искам не за това по-интересно. Така, приятелството е много. Питайте. Не, аз съм така, не повечето на мисля. Не, не, не. А, питайте, не. Вашата група пита. Хайде, стой там, не помагай. Какво трябва да... Да си задвете някакъв въпрос. Ей, който, макар че не смята, не подкрепя тази теза, че не няма любов, но иска да помогне на тази група и ще играе тази роля, все едно, че вярва, може да седне от тук, та да потръгне работа. Нека те да казвам повече. Добре, пит, ама това е по-кому да питате. Ще добре, питайте вие на тях, хайде. Добре, какъв смисъл да правиш? Секс, ако няма любов, като може да се самозадоволиш. Ай, радвай сега. Слушайте за това. Аз тук не ги питам за момичето, питам го лично за него си. Много... Не, по принцип, момичето е за момчето, всичко е интересно. Всичко след това. Пиян си лъкш на джибри, на нея сигурно е много яко, да. И тя е пиян, ей. Ще е яко. Да. Чухте ли точно въпроса? Май бяга чудно. Ако е вярно това, което смятате... По-крепи го някакси. Ми е. Аз казах какво писам. Так го кажи, така да видим по-убедително да прозвучи. Ти сам, щом не смееш да го кажеш, значи глупаво ти се вижда звучите. Аз ти въпроса да слушам господина от хора, които не са топкали никога. Много знаят те за какво става въпрос. Чакайте. Някой, ако иска тук, има по-голям шанс да изкара точки. Не, сядайте, ако искате тук по-голяма възможност да се изявите има, защото са малко хора. А тук не може да се вредиш от кандидати да говорят. Какъв смисъл прави секс, като може да се самозадоволиш? Въпрос е лично за теб, не е за момичето. Момиче изобщо няма. Е, как не съм задоволен само? Сили ти действа. Вижията. Има много наши внимание, си мислиш. Доколкото става кинема да стоиш сам на гръст, айде да гръбваш към бичка. Ако има по-хуб, нямаш никакви чувства, ма. Просто гръби се ще работа. Това трябва да чувствам, че взимам това за шест. Към смисъл да те говоря тещо, че съм некомпетентни. Кажи ми името на някакъв момич, което си е малко. Колко става да се докаш смисъл? Секса е много по-добра, колко само да се
Защо не по-хубаво? Защо е по-хубаво? А, откъде знаеш? Защо е по-хубаво? Тук няма чувство. Губи си цялата тръпка. Тихо е. Док правиш само секс и няма чувство, се губи тръпката. За кого го правиш? Кво е? Кво ли качо е? Айде си изми. Айде си изми, Док. Смей се от теб. Ще направим страшна визита. Хубав, да. Той спиш ли ти аз да живе? Аз глупо ще не се занимавайки тук. Ари бе, искаш ли да слезем долу? Тига бе. Как се слушаш ли? Тига бе. Тига. Едко, играем игра, там остедят само за секс, ще сте за този секс. До там нямам място. За кое? Само за секс. Само, само, само. Аз сяде ще го за... Ари, дай съм. Айде, ти изобър два на нови член. Имам тебе. Всичко е само секс и взимно интересно. Тя чакай малко да се разберем. Ти се намираш час. Как си позволяваш такова нещо? Спри сега. Не искам в часа да се занимавате с глупо. Какво се прави на това? Не знаеш, че го украса, обаче как се прави? Ти какъв се правиш в момента? Ти с момента пак също. Нали? Се правиш на много интересно. Какво се правиш в момента? Как се дадат сега? Айде! Така. Май няма да стане, нямате желание за това. Аз ти имам желание, аз имам желание. Айде задай, какво ще прави, какво ще имам решение? Това ви трябва да задавате, имам първо трябва да отговорите. Не, те се опитаха да отговорят. Добре, хайде сега вие намерете начин за тях. Значи как там с любов? Или секс. Фактически трябва да му караш, че той не знае съвременния живот, той да ни отговори. Заслужава ли си човек да се стреми към любовта или не? Това е глупа лу и има само секс. Вие трябва да убедите, че само секс е по-яко. Да. Мен, виждайте като има друго. Намерете за тях въпрос някак. Дори какво е някакво момиче, като е много ступър много път на тези. Как да решиш на жизнь? Ходите, вече си огнетина, заразвате и... Какъв е въпрос? Формулирай въпрос. Какво го формулирам? Хайде го питай да ми. Питай ги, какво мислите? Тъй, тъй, тъй. Ами бе, ами бе. Тук само се позиция, господин. Любов, любов. Любов, любов. Любов, тя да е. Тя да е. И накрая, какво е нещо? Става въпрос за любовта, не за лъжи и глупи. Чакай, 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 нека да. Вас това. Вечния свят, кой са да се чепочи? Любовта или парите? Любовта или парите? По-общо има с секса. Еми, секса за пари. Почто, така ми ще... Нищо, хайде да гледаме провокационен на такъв въпрос. Подвеждаш въпрос. Е. Опитайте се да отговорите. Агаде? Любовта или парите? Любовта може да е по-рядко, това е по-ценно. Докато всеки може да и просто да си прави секс с някой си там. Какво значение има това, като то в него няма да има никакво чувство. Просто е така. Аз така мога да се любвам, а не паш ми е също, защото не ми пука за момичето. С една дума не става за нищо. Да не си отдила 15 секунди от живота, да се му задоволиш, да си отдила 2 часа за някакво значение има, като сме с едно. Какво ти да говорим на колко? Секс, колко беше чувство, е така, отиваш ли по-рък? Какво умираш там? Това ли искаш? Това искам, колко цял живот там да се задоволя. Коя? Иска да прави секс. Ще ми вземем след и няма след. Как няма жена, как няма секс, как няма жена? Как ще можеш да дам? Ебе? Да, ако всички почнат да мислят така. Ако всички почнат да мислят така, само за секс вън по улиците ще е една чисто гей, мъже с мъже, жени с жени, мъже, жени. Това трябва да е. Това трябва да е. Той ще бъде хора. И ви паши с кучки по мая. Абите, и какво остроя волево, отговори или не? Не! Да, здраво. Какво за вас е секс? Хайде сега вие питайте. Това част от... Не, тя е много. Взимам удоволствие. Това е по-лак. А така,
Таксите... Димонко удоволствие да е два такова. Може да не имаш два. Може да е два. Това е просто някакво развлечение. Удоволствие е просто, да. Даже и сега не ти правят така. Това е сега. Те без часове, така ти му ще почваш. Еми да. Това е просто удоволствие. Това е жалко. Това е жалко. Това е жалко. Бе, не, човек, аз мога ти кажа, защото съм правил много пъти и знам разликата каква е. Ти като не си не мога ми кажеш каква е разликата. Еми, точно това... Точно го беше десно, че това трябва да бъде. Не в този дух да говорите. Това ти казвам, да му ще бъде. Ще спеш да бъде. Ей, седни спи. Кога бъде си, бъде? Кога ми писа? Кога става? Ей, как ти си, Хейден, напуснете? Чуваш ли? Седни и ти там. Седни там, седни. Първо не може да си кажеш това, тук да ми обясниш ме. Седни на мястото. Сядай. Не ми говори така. Чули? Чуваш ли? Стигава, стигава. В част от нас отначе за отношената. Седни на мястото. Успокой се, седай на мястото. Глупости не дей да се. Ти не дей да го дразниш постоянно. Той явно нещо му каза пак, за да го дразниш. Остави го, нека да си... Ами задайте въпрос. Ето, вие сте сега, ние задавате ли? Е, какво знаеш? Задава секса. А, да, да. Задайте да го пак. Задайте го пак. Не. Как беше въпрос? Това за вас е секса. Ами казвам, сега сте вие. Хайде сега вие питайте тя. Аз започи. Според вас, може ли да има любов? В повече случаи става, че има любов, майна, единия харесва, единия. Не, единия харесва, другата половинка, с тя не го харесва. Това не е любов. Еми не е, има смисъл, той си мисли, че е. Тя любовта не се мисли, ма. Иле има, иле няма. Така си мислиш, че обичаш, това не може да го има. Значи цялата работа опира до чувствата. Вие сте привърженици на секс без чувства, нали? А пък те смятат, че секс без чувства е нещо противно, животинско и така нататък. И... Е, да. Правиш секс и зарядваш. Нещо прави всеки мисли само секс. Така правят животните, ей, животните така правят, нали? Като ли звука животни, да, ще говоря, не правят такива неща, не смеш по отдем, ще точно да изнасилват, не засилват всичко за живота. Това че да кажа. Вие са мъжете. Така, защото е за мъжете да започнем. Какво е Кой е другия? Кой е там? Не, не, не. Мариан, десети номер. Десети ли? Не, десети. Мариан има десети номер ли? Девети, девети. Хайде една точка на него. Ти кой е? 23. Една точка. Някой друг участва. Ти що така се... Може ли по-спокойно? Как може такива глупости? Стана ли една... Така. 21-ви господин. Малко си хима, че си правил мазохизм. Е, възглежда, че си правил мазохизм. Их да се бие, че го. Страшно не си бие. Вие дом казали се, бе, той кой. Хайде, да спал, господин си. Моля, че е по-ноги, че не са различни теми. Различни теми е присъствал по възжително. Да, и бъде, че може да дойде час за консултация. Там ще ви... Ама аз имам написано. Ми нищо толкова в часа за консултация, написани теми и беше.
Thank you.